Запознайте се с Тома от Франция. Поставил си е за цел да прекоси 61 държави. До момента е изминал над 11 000 км, половината от тях пеша. Искам да посетя България от доста време. Вашият език е съвършено различен от нашия. Гордеете се със страната си и обичате да разказвате за нея. Хората тук са много приятни, много ми помагат. Уча се непрекъснато от срещите си с хората. Сега пиша книга за моите преживявания и се надявам хората, които са ми помагали, да се гордеят с мен. Преди да започне околосветското пътешествие, Тома работил като дизайнер на сгради. Преди няколко години претърпява тежък инцидент, който го приковава на инвалиден стол за 10 месеца. След това за него живота има друг смисъл. Пътешествието го среща и с нова любов, момиче от Сърбия. Обичам я и беше много трудно да реша какво да направя. Дали да продължа или да остана при нея. Тя ме последва в Австрия, но се отказа и се върна в Сърбия. Подари ми това. Тома харчи не повече от $10 на ден, ако му се налага да остане повече в някоя държава, дава уроци по френски. Човек не трябва да е богат, за да пътува, да се чувства свободен и да види света. Животът е много кратък. Ако имате възможност, не я пропускайте, за да му се насладите. Пътешественика вече е посетил Варна и Велико Търново. От София се отправя към Перник, следва Скопие, Солун, Истанбул, Азия, Америка, Африка. Надява се да се завърне в дома си през 2016. За BTV новините, Мария Савкова.